Съпричастност, любов към животните, жажда за знания, желание да направиш промяна, която има значение. Ако тези думи описват теб, е време да превърнеш страстта си в цел чрез професията ветеринарен техник в професионална гимназия по селско стопанство Ангел Кънчев, където всеки ден носи възможности за нови знания, опит, развитие и качествена промяна в живота на четириногите ти приятели. Учебният план включва разширено изучаване на английски език, както и отлични възможности за платени практики в 11 и 12 клас във водещи за професията фирми и дружества. В края на обучението си нашите ученици имат знанията, уменията и практическия опит, необходими за работата във ветеринарна клиника. От анатомия и физиология през практиката в реална работна среда, нашите учители и наставници преподават качествено, така че учениците ни да бъдат подготвени за динамичния свят на ветеринарната медицина. В професионална гимназия по селско стопанство Ангел Кънчев ще откриете нови приятели, ментори и подкрепяща учебна среда, в която да изразите и споделите любовта си към животните. Професионална гимназия по селско стопанство Ангел Кънчев организира прием по професия ветеринарен техник, дуална форма на обучение след завършен 7 клас за учебната 2024-2025 година. За повече информация посетете нашия сайт pgss-ruse.com, както и фейсбук страницата ни pgss Ангел Кънчев-Образцовчев лик, град Русе.